Пусната вече. Здравейте, вие сте с подкаст Безизвестните. Подкаста, в който даваме глас на хората зад хобитата, страстите и историите, които не се виждат в светлините на прожекторите. Днес ще вдигнем оборотите до червено. При мен е човек, който е по-близо до двигателя, отколкото до бюрото. Рангел Рангелов. Змея. Явете го, здравей, Рангеле. Добре сме тук малко на мухабет. Да зададем някой друг въпрос, колега. Нека да почнем с първия въпрос. Кой е Рангел Рангелов? Рангел Рангелов е едно момче, което има кръвта бензин. Звучи доста интересно. Какво по-точно да се пали по тунинга и от колко години горе-долу се занимаваш? Ние с тунинг горе-долу, може би от 2016. От момента, в който съм взел книжка, от тогава съм в нещата. Запален тунинг. Да. А каква е била първата кола и първият проект? Първият проект беше един Volkswagen Vento. Той беше първата западна кола на татко. И аз се запалих много, от тогава се запалих много по Volkswagen-ите. И до ден днешни си ми проекта. Да глед вагаджи. Заглед вагаджи, утно. А можеш ли да разкажеш в подробности какво доработки е имала колата, какво е правено, къде е правена? Това ми е като за начало, значи беше цялостно изкърпене при Бладисана, защото тя се беше на 10-15 години кола и си беше доста поизгнила. Цялостно кърпене, Бладисване, нали, брони, нови, нали, Оригинални Volkswagen брони. Да, имаше тунинг, фарове, джанти, много още други. И вече оттам нататък се почнаха нещата с силовия тунинг, по мотора. Така. Кой е имал колата като силов тунинг? Така и не можах да завърша тунинга, но иначе имаше по-голяма турбина, имаше голям смукател, по-големи инжектори имаше, голям елемент на помпата, защото тя си беше с, нали, тя не е като помпа движеща, тя са е ротор, има си помпа за гориво. И може би още други неща, но Звучи много интересно. да. Да те питаме, поред теб, как може да се развие културата на тунинга в България? Какви биха били стъпките за едно по-добро и по-безопасно шофиране на улиците или на писти? Какво е мнението? И може би ако има, нали, смисъл такъв, ако има легални такива писти, в които му и примерно е така, как всяка вечер излизаш някъде без значение. Било на обекта, било където е да и вместо да ходиш с гони в пътищата, да си има такова место, където там си прави да има всичко и да се пускаш там. Дори да има някакъв ход, не вярвам, че примерно ако има някакъв ход от 5-10 лева, може да те бутне. Да. И в същото време се гони там и пак дал би спасена. Защото иначе по пътищата постоянно има катастрофи. А сега по-предстоиш, има ли нова кола, нещо нов проект, замислил ли си? Разбира се. Винаги трябва да има проекти. Какви са? Ако можеш да разкажеш. Пак Volkswagen, разбира се. Моя Volkswagen. Така. Volkswagen, 4, 1.9, 150 кола на Теди. И нали? Той се е фен на тези и Томая. Западе вагаджия. Тедито, разбира се, само Теди. Без къдеш няма да робиш, са казали хората. Да. А можеш ли да разкажеш малко по-подробно какви са ти очакванията за колата? Или част ще бъде сглобена? Значи този път вече проектът трябва да е много по-сериозно, колко беше първия. Първа, то даже не предстои, той е готов. Пълна ревизия има на мотора. Дали не е подсилван мотора, защото на предно предание няма смисъл. Но какво имаме? Спортни пружини, спортни копани, потикачи, валове, дюзи. Нали, това говорим по мотора отделно, пак турбини, кулери. Да. Първа метанови инжекции и още много неща. И се очаква, нали, много над 150 кони. А можеш ли да разкажеш само Вентото ли си имал като проект или и други коли си карал? Значи проектът беше Венто, но след като го ударих, вече следващата кола беше и BMW 90. Тя не е била проект, но пак, нали, видейка.
си беше, тя си дойде и ние докарахме от Англия тогава, моят братчет. И тя си беше нагласена. Нямаше какво да гласа, пък и тя не беше колата, дето трябва да запоред. То все пак двойка. Двойка дизела била колата. Двойка дизел, да. 4 цилиндъра, то няма какво да искаш толкова от тия 4 цилиндъра. Не съм съгласен. Специално двойка 163-то говорим, защото с 1.950 имам какво да се очаква. И което ще очакваме и ще направим. Надяваме се да те гледаме по писъци скоро време. Трябва да ги отворят. Значи най-първо аз се надявам, защото много искам да карам. И на Калуяново. И не веднъж съм казал. И ще карам на Калуяново. А моля да разкажеш някакви случки от примерно с коли, гонки, нещо, дали си имал така катастрофи, преживяване с приятели, нещо. Нещо забавно. Гонки е имало много. Много. Значи ние първо, още като взех книжка, почнахме да излизаме на Пловдив. Тогава там бяха модерни тия гонки. Даромитницата на Асеновградско сме ходили, пътя също да Асеновград сме ходили. Там е мала камера гонки, оттам вече тръгна, оттам тръгна всичко. Повозиха ма, нали, в една кола, пак Volkswagen, пак Golf. Хареса ми как върви и ме питаха, искаш ли твоето кода да върви така? И аз казах, нали, искам. И оттам се започна всичко. 3 месеца по-късно, вече колата беше от 90, коня беше 200 плюс. 200 плюс авио Вентото. Да. От 90 коня. 200 плюс. Да, между другото имаше и сменена електроника, в смисъл то не е електроника, а просто компютъра. Защото стария компютър беше, трябваше да се вади самия компютър, те има едни чипове вътре, се настрояват те, кога се вкарват в компютъра и нали. А вече пред новия компютър, той беше от Golf 4 59-та година, през него директно през ОБД-то. През ОБД буксата и оттам вече с лаптопа настройваше. Интересни истории. Той история има много, ама надали бих се сетил за всички. След това колко площи гонки сме имали, бягане от полиция сме имали. Може ли да разкажеш някаква така история? Една вечер отидахме, той имаше първо вак сбирка на стадион Пловдив, защото там се провеждаха вак сбирките. Може би това беше сигурно една от най-големите вак сбирки. Имаше сигурно към 300 автомобила, буквално 300 автомобила. И оттам всичко се прехвърля вечерта на митницата. И там отиваме и ми предлагат гонка с един Opel Astra GCI. И викам, айде, след малко отиваме и малко преди да отида на гонката, от всякъде затвориха булеварда, кръговото, всички изходи на кръговото, на бензиностанцията, навсякъде. И който са гонил, те ги записваха им номерата, имаше цивилен полицай, им записваха номерата, нали, който са гонил, директно колата, спиране на движение, книжки, артове, обаче за мой късмет, все още аз не се бях гонял и мен директно ме поснах. Интересна на косъм. Да, имаше пък друга случка с GoPro. След като направихме софтуер да полза един приятел, излезнахме тук от нашето село 160-170 и патрулката гледа много далко, за да обръща. Да, тръгна да обръща и аз направо хванах нагоре. И сега не знам дали съм гонили до края, ама няма. Че ще бягам. Защото аз си бех. Като да кажем за новите шофьори, че това не е хубаво да се прави. Абсолютно. Само по писти. На пътя не е. Можеш ли да кажеш няколко думи за младите шофьори? И на младите шофьори бих казал, Какво би посъветвал с тунинга, ако щеш с правилата? Ами виж сега, значи би ги посъветвал, че нали, то всеки млад шофьор, всеки взима книжки, карат БМВ-та и какво ли още не, правят тунинги, нека правят, лошо няма, но всичко с много голямо внимание и без да има изпълнение по пътищата, защото виждате колко катастрофи стават и смъртни случаи има и всичко. Просто с много голямо внимание и ако има такива неща, нали, ти пак си прави проект и след това карай на писта. Тук парат писта Крайници, има Сливен, има още много други, Калуяново и още много писти, на които мога да караш там и да бъде безопасно. А помисли за организирането на такива събори, на сбирки, при теб хубаво нещо ли е това? Сплотява ли културата?
Абсолютно. Това е много хубаво нещо и особено как е, нали, Volkswagen събор Розана. Там отиваш примерно, ето как е 2-3 дена, събираш с сбирки с приятели, палатки, мехове, каквото се сетиш, коли има, гледаш и силови тунинги и всичко, и оптични, каквото се сетиш всичко. Разбира се, че е хубаво. Колега, ти имаш ли нещо да му зададеш? Не. Беше изключително удоволствие, Рангеле. Ако мирезвата на гуми и звука на турбото ви кара да настръхвате, последвайте Рангела в социалните мрежи, ще ги оставим някъде тук. Ще има и снимки от проектите и от колите. Ще качим снимки от абсолютно всички проекти. Момчето не е предоставил снимков материал. Насякъде може да намерите нас, безизвестните подкаст. Рангел Рангелов, благодарим за гледането.